Казвам се Вергиния Стаматова и съм журналист. За първи път говоря пред такава публика. Ще импровизирам. Да, добре, благодаря. Ще импровизирам. Първо, честито съединение на всички. На стария вече парламент пише съединението прави силата. Новия парламент, който ни предложиха, е с комунистическите символи от миналото. Днеска нашия премиер Бойко Борисов призова всички нас във Фейсбук да се обединим. Говори за рестарт на държавата. Рестарт с какво? Той иска да рестартира държавата с конституцията, която са успели да струпат и която намалява нашите права, редуцира нашите права и бетонира тяхната власт. Всъщност може да има някакво обединение и може да има съединение, но то не може да стане със сила. Да, обединението прави силата, но не може да се постигне обединение със сила. Обединение се постига между самишленици. Ето ние тук на този площад всички сме обединени. Неговите коалиционни партньори от Обединените патриоти нарекоха българския народ стадо. Добре, окей, ние сме стадо. А вие какво сте? Вие вълците ли сте? И как ние, стадото, овцете, да се обединим с вълците? Не сме толкова глупави. Ще бъдем изядени. Такова обединение абсолютно невъзможно. Никой човек, който разполага с 24 каратово злато, няма да вземе и да го претопи с никел. Нали? Няма толкова глупов човек. Възможно е обединение между самишленици, между хора, които имат еднакви ценности, които се стремят към едно и също, а не към, между властимащите, които искат просто да ни ограбват и да живеят на нашия гръб. А аз съм тук на този площад, защото много дълго време съм се опитвала да променя нещата през медиите и съм загубвала не една и не друга позиция в медиите. Просто идват и ти връчват едно листче. И на листчето знаете какво пише. Уволнен си, тръгваш си. Медията няма нужда от тебе. Вие знаете ли... Оставка. Вие знаете ли, че в българските електронни медии има негативни списъци с събеседници? Българските журналисти не могат да поканят в студиото, който искат. Те трябва да се съгласят с това, кой е удобен на властта, мили хора. Негативни списъци с журналисти. Имам честа да съм в един такъв списък. Аз много... Тук може би не всичките 60 дни, но примерно 55 от тях съм на площада. И съм виждала колеги, които са тук на работа, които отразяват събитието. Но аз не съм виждала действащи оперативно големи журналисти от големите медии, които са тук като протестиращи. И се чудя защо. Дали подкрепят властта или се страхуват. Защото и те ще влязат в негативния списък. Това положение не може и не трябва да продължава така. Оставка! Оставка!